Тази година Нощ на звездите е сцена на легендарни личности от света на спорта, музикалното и цирковото изкуство, които идват в София, воден от приятелството си с едни имените наши сънародници – Енчо Кирязов и Йордан Йовчев. Един от най-големите продуценти в света, Кес Ван Лимп, идва в България, за да ръководи репетиция на спектакъла «Приятели» в Нощ на звездите. Това е неговият жест към приятелят му Енчо Кирязов. Само 5 дни преди своят концерт в зала Арена Армеец, цигуарта Васко Василев е част от приятелите, които заедно с Енчо Кирязов и Йордан Йовчев участват в грандиозния спектакъл в чест на талантливи деца на България. Тук е и диригентът Левон Манокян. Майсторът, който ще свири на това звуково чудо, е българинът Петър Шопов. От световните спортни звезди тук са Юрий Кеки и Александър Немов в гимнастика, както и българите Станка Златева борба и Петър Стойчев плуване, националният отбор по акробатика и ансамблът по художествена гимнастика. Звездите на цирковото изкуство Дмитрий Григоров, трупа Рокашкови и Андрей Жигалов, клоунът без грим. В програмата на спектакъл участват още актьорът Христо Мутавчиев, Теодор Спасов, звездите на цирковото изкуство Мартин Силаги с колелото на Сир и братя Ковачеви с колелото на смърта. Водещи са Димитър Рачков и Васил Василев Зуека. Еми, всичко не е готово, но повечето е готово. В момента се монтират, както виждате, екшена е пълен. Едната сцена е почти готова, другата сцена на децата се прави в момента, вкарват се гимнастическите уреди, колелото е тук на смъртта, люлката, в момента директно от аерогарата, това е полет на страстта, момчето с неговата лебедка също е тук. Монтира, така че малко повече от 24 часа имаме. За нас всяка минута е изключително важна и изключително ценна. Нямаме време, както виждате, доста неща са, които трябва да се фиксират и да бъде безопасно, защото не е шега работа, все пак височината е доста голяма, доста рискови номера влизат утре вечер и така, че си ги проверяваме по 2-3 пъти нещата и работим. Ще бъдем готови за утре, така или иначе за 5 часа трябва да почнем репетиция реална, утре имаме генерална репетиция в 10 часа сутринта, така че надяваме се, че... Да, мисля, че са изключително доволни и поне децата. Арена Армеец не се пълни толкова лесно, така че да припомним, може би, на зрителите 24 февруари, 20 часа, зала Арена Армеец, София. Заповядайте и на подкрепете. Елате и на рождения ден на Йордан Йовчев, нали така? Да. Така, да.